Здравейте, приятели! Добре дошли на вълните на мистичен свят. Днешният клип, който ще направим, ще бъде с 3 варианта. Така мисля. Нямах намерение да правя днес клип. По принцип, събота и неделя аз не се занимавам с това. Уикендите. И както си лежах, нещо ми каза: ставай. И аз станах. Явно има тук какво да се предаде като съобщение. Момент само да проверя дали всички карти са ми обърнати. Така. Значи тема аз не слагам, след като хвърля картите, тогава и видим те на къде оцели енергията. След това слагам заглавие. Те самите карти ще си покажат за какво точно става дума. Ето, създателя, първоизточника. Той ме призова, явно тук има нещо, което трябва да се види. Някакво съобщение, което трябва да се предаде по някакъв начин. Така, ще съм готова. Започвам с вариант номер 1. Както винаги, вкарайте себе си, вашето мини аз, квантово, визуализирайте как влиза тук в картите и също така, ако ви вълнува дадена тема, така визуализирайте, задайте си въпроса за това, което искате да питаме в картите. И така, нека да видим вариант номер 1, кой ни гледа в момента, за каква енергия става на въпрос. Сте вие всички, когато тук нещо се падна, нещо тук е приключило, така ми се мерна на очи, в очите за така бързо. Нека да видим. Кои сте вие, вариант номер 1? Много. Да, зато има викна картите. Някой, който се намира в голям блокаж, дори не може да спи, има някакви притеснения относно нещо. Жени, женска енергия улавям, но може да е мъжка, нещо, което е приключило и нещо, което чакате. Някакви новини. Чакате някакви новини да ви дойдат. И това изчакване, неполучаване на новини, ви вкарва в този блокаж, в тези безсънни нощи и в това невиждане на къде, какво ще се случи, как ще се развият нещата, какъв път ще се поеме. Нека да видим за какво става дума. Чертаем енергията. Да, определено тук става за изчакване. Не знам, тема нещо свързано с документи, може да е някакъв съд. Буквално ми се казва съд. Съдебен процес. Някакъв избор, някакво решение. Слънцето. И шестите чаши, което говори за темата за деца. Това е детската енергия. Нещо тук ще ви прецакат, ще ви излъжат. То може да е паш на жезли. Новините, които ще ви дойдат от жена, адвокат или нещо такова. Изцяло нещо свързано с деца. Някой не си пуска тук децата. И е притеснен от резултатите, може би, на съд, на съдебно решение. Това е обща енергия. Знаете, че няма да резонира с всички, затова съм избрала още 2 варианта, които са тук до мене. Вариант номер 2, само да го покажа. И после вариант номер 3. Така, нека да видим какво ще кажат картите, за какво става дума. Какво е нещото, което ви тормози, което сте запитали. Вариант номер 1. Императора. Да, за някаква връзка. Пак казах. Императора е човека на семейството. Седмица чаши, енергията на илюзиите. Император, императрица виждам тук. Приключени отношения с една жена и в тайност друга. Някаква връзка се е разбила тук.
Да, този мъж има до себе си някакъв доста умен, интелигентен друг мъж, който го съветва. Какво ще ни каже император? Вариант номер 1. Колелото на съдбата, да. И новото начало, добре. Седмица чаши. Това ли както го интерпретирах? Да, трансформацията. Двойка чаши говори за отношения. Останалите отношения. Да. И светът. Буквално се подчерта това, което казах. Сега ще обясня само да подчертая енергиите. И отдолу. Значи, така, започнахме с император, първа карта император и приключихме последна карта императрица. Определено тук става въпрос за някакви отношения, които са се разделили. Има много неща, които да оправите между вас и колелото по съдба. Така е било описано да се случи между вас и този мъж. Петица пентакли. Тук не става въпрос за пари, тук става за някой, който е болен. И този човек се притеснява по отношение на това. Започнало е някакво ново начало по нулеви аркан. Усещам, че се притеснява. Тук за някаква женска енергия улавя. И за здравето на женска енергия този император. Какво е това? Майка ли е, детенце ли е? Страшния съд. Да, определено е нещо свързано. Притесняват го финанси, здраве, взимане на решения. Първо е бил така леко в блокажи, но е решил да действа по някакъв начин. Действа чрез съд. Ще действа този човек чрез съд. Седмица чаши учелника. След това се падна рицар на меча и трансформацията. Много ги е умислял някакси нещата, но аз пак казвам, този човек има като негов друг човек, като дясна ръка, която му казва какво да прави и какво да не прави. Мъж е. И той много под внимание взима, виждате ли го този император? Тук на учелника има едно мишленце на този учелник. Това е императорската енергия. Някой нещо му казва и той трансформира и той взима решения да приключи, да не разбирате ли? Някой му е като асесор, не ми идва думата сега като съветник на този император, какво да прави. Да, но този човек го имами. Този човек не само много асо на чаши. Играе се с чувствата, с емоциите на този император и го мами. Ето пак се подчертава. Това е най-същата мъжка енергия. Много интелигентен мъж. Даже мога да кажа, че е по-умен и интелигентен дори от самия мъж император. Тук наистина нещо станало с някакви отношения между мъж и жена. Чакат се наистина някакви решения. Може да са свързани и с пари, не само с деца. По Иерофанта определено двойка, която е била семейство. И тук пащи на жезлите виждам, че от другата страна женската енергия, пък нея, тя получава съвети от жена. Адвокат ли е, какво е, прокурор ли е, приятелка ли е, но носи документи. Да, също интелигентна жена. Може да е друг адвокат, да знаете. Но аз така тук виждам звездите, енергиите по-наклонени към мъжа императора, той да спечели. Светът приключил е наистина за приключен цикъл между крал и кралица на чаши. Но те гледат в различни посоки. И отдолу има една императрица. Определено мога да накажа, че между тези отношения има някаква намесена трета жена, тайна. Звездата, да. Тъмна е. С тъмна коса е. Тайната жена е с тъмна коса. Ето. И вас това ви кара в блокаж. Вие също сте силна жена. Императрицата излезе, звездата му, но блокирани сте в момента. Енергията ви е блокирана. Тук има голяма разправия с тема документи. Да, Ас от пентакли.
приключени отношения, обесения, стагнация в отношенията, изборите, влюбените. Да, така по миналото, много лъжи, намесени и други хора, виждам някакви нови възможности, тук също гледате, някакви избори правите, не знам и вие дали имате някакъв вид жените ухажори също, да не сте, нали, не е само императора, но вие стенете по миналото. Да. Внимавайте, защото и при императора и императрицата има много хора, които са с маски. И има много лъжи, много интриги, много покрити, скрити, покрити неща има. И то по такъв начин, че не можете да ги уловите, защото това идват от хора, които са на много високо хитри, на много високо интелектуално ниво. Така, какъв съвет ще дадат картите за вас? Да, тук чуваме някакви барабани. Се чуват отвън. За вариант номер 1, какъв съвет ще ви дадат? Висшите сили, духовен водач, някой близък, починал и така нататък. Нека да видим какво. Дали ще дойде някакъв вид съобщение за вариант номер 1. Много сложна ситуация, много замесени хора, много силни енергии, много преплетено направо с схема. Трябва да се го запишеш, за да разбереш кой какъв е, що е, но ако трябва да се го запишете, запишете, поработете върху това, защото явно имате нужда. Двойка пентакли. Някакви избори пак. Нещо трябва да правите. Мислите някакви финанси, свързани с вашето... Не се притеснявайте за финанси, между другото. Няма да е всичко толкова загубено, колкото си мислите. Въпреки, че нали мога да кажа, че везните почти се наклонят към императорската енергия. Не знам, така го усетих. Така, нека да видим за вариант номер 1, какво послание ще ви дадат висшите сили. Усещам така напрежение точно под сърцето на слънчевия сплит. Чувствате се нестабилни, притеснени. Трансформация. Пуснете контрола, ви казват. Не бъдете глупаци. Карта на глупака е да също не рискувайте много. Бъдете по-внимателни. Карате по ръба. Момента не е за да вдигнете чаши и да празнувате. Момента е да вземете да работите, как пана осмица пентакли, да работите върху себе си, върху ситуацията. Не се отпускайте. Трансформираща. Супер голяма трансформираща ситуация е това, кармична. Тук пак се казва да се доверите на самия процес, но и да се доверите на процеса и да отпуснете малко този контрол. Прекалено много контрол имате над нещата. Трябва да видите по-в дълбочина нещата, самата ситуация. Имате връзка и с духовното. Това е картата на духовната енергия. Още за вас. Не се затваряйте, не се чувствате като в затвора. Този контрол ви кара да се чувствате сами, да се свивате в себе си и да се отдалечавате от хората, самотата. Нямате нужда в момента, както казах, от това ви се казва, от хепи енд, излизане, прекарване с приятелки с веселия, по веселие, един вид като малко да се развесела, да ми помине, нали, да не мисля това постоянно и така нататък. Нужна ви е тишина, за да чуете вътрешния си глас. Трябва да си дадете сметка за неща, които не виждате. Не виждате и не усещате нещата. Не разбирате самата ситуация. Чувствате се като в затвор. Ето пак картата на глупак се падна. Взимате грешни действия, вземате грешни решения, като ни глупаците. Рискувате прекалено много. Ето, картата, както ви казах, при вариант номер 1 има много хора, които, ето вижте, на превиден вид изглежда, че са
едни безобидни овце, но всъщност са вълци. Трябва да си дадете сметка, затова ви се казва тук, трябва да си дадеш сметка кой какъв е. И да не си мислиш, че всички са ти приятели и всички те мислят доброто, защото не е така. Ето, кулата наистина се е получила пред вас. Трябва да спуснете контрола, да останете насами с себе си и да внимавате, защото ще ви се разрушат иначе много неща. Не само това. Ето, борбата. Борите се, нещо вътре във вас има, което се бори, с което се борите, срещу което се борите, не знам, но няма да станат нещата. Падна ви са кулата. Възможности. И трябва да се дадете сметка, че имате и други възможности, и други опции. Ето тук си паднаха картата на вашите прадеди, които са до вас и нещо се опитват да ви кажат. Ето тук затова ви се казва да останете насами със себе си, в тишината. Тук това е третото око. Нещо ви се казва от ония свят, от вашите прадеди. Не мога да разбера тук кой е, какво е и що е, защото на самата картинка има доста прадеди. Може да е мъж, починал някакъв, който освен, че е починал вече и е като ваш духовен водач. Но определено вижте как се резонират тези карти. Не си давате сметка. Той ви гледа отгоре, като орел. И се опитва някакви неща да ви каже, но вие, ако не сте навън и не си таковате вниманието с някакви други неща, не се разсейвате, се затваряте в себе си. Двама са. Двама са духовните водачи. Много сте, ето, затваряте се в миналото, почвате да страдате, почва една борба вътре във вас, някакъв контрол, всичко това, нищо друго не правите, освен да рушите. И другата опция да излизате, да прикарате време и да се опитвате да разсейвате също не е окей. Трябва да чуете вътрешния си глас, какво искат да ви кажат те. Виждам двама. Не знам защо ми се появи като мъж, определено едната енергия е мъж, а другата енергия е женска или мъжка, но по-млада енергия, като на години. Те са до вас. Ето за това може и като се разкарвате навънка по природата или някъде, където има планини, повече дървета, те ви виждат и се опитват да се свържат с вас. Аз съм ви казала, природата е уникален начин, в който може да се свържем с нашите духове. Ето, не си давате сметка, че те се свързват с вас. Да, виждам ви наистина тук, разкарвате се и така нататък. Сякаш им нямате доверие, не искате да ги чуете, може би. Или някъде, ако пътувате на много и на различни неща, те са постоянно с вас, но не ги чувате. А можете, не знам защо, има нещо, което ви казва да ви кажа да им обърнете внимание. Да обърнете внимание на знаците, да не гледате на друга страна. Не на това, което ви казва ума, защото виждам, че умствено сте доста, ума доста ви е вкарал в неговия филм и в неговата енергия и притеснения вашия ум. И не си давате сметка за духовната страна, за духовните водачи, които са ви били духовни водачи, но това са хора починали, хора свързани от вашия род. Не знам кога и как, защото пак казах, виждам две енергии. Едната е мъжка, но е възрастен. Виждам го възрастен човек. А другата улавям пак мъжка, но много млада енергия. Като малко детенце или нещо такова. Или млад дух. Така. Ето, барабаните също това са опит да покажат. Барабаните в момента ми пречат на мен да се концентрирам и да чуя информацията, съобщението, което иска да ми се казва. Така сте и вие. Не чувате какво те ви говорят. В момент само да си взема кафето. И да продължим с вариант номер 2. Така. Вариант номер 2. Ето този и после 3.
Така, моля, вкарайте тук във вариант номер 2 вашата енергия, вашето мини аз и задайте въпроса, който искате да разгледаме. Ето тук висшите водачи мога да кажа, че се радват и са доволни от това, че съобщението ви се предаде точно в този момент за вариант номер 1. И така, започвам с вариант номер 2. Нека да видим вашата енергия. Кои сте вие, които сте попаднали тук на вълните на мистичен свят. Така изведнъж ме накараха в събота да стана да... Както си лежах на диванчето, ставай, има съобщение. И да направя не 2, ами чак 3 варианта. Така, нека да видим вариант номер 2, кой ни гледа, каква енергия е. Кулата, пак кули се падат. Съобщение имате, обаче тук съобщението при вас ще е с висше. Архангел Габриел. Много слушайте внимателно вариант номер 2, какво ви се казва. Ако трябва го гледайте 2 пъти този вариант. Ако трябва да се запишете, записвайте, но тук имате съобщение от висшите сили. За някаква пак кофти внезапна ситуация, която се е получила. Така. Нека да видим. Вариант номер 2. Кои сте? Комуникация. Както казах. Комуникация. Осмица жезли. Паш на жезли. Нещо се задвижва. Пак комуникация. Десятка жезли. Нещо, което ви е писнало. Асо чаши. Двойка чаши. Какво казах? Съобщение от висши сили. Виждате ли ръката от небето, както се подава информация? От духа. От Светия Дух. Буквално идва тази информация. Тройка меча. Тройка пентакли. Петица пентакли и петица чаши. Тук става въпрос за връзка, която е разбита от трети човек. Мога да кажа, че се говори за вас от трети персони, от трети лица, за вашите отношения, какво е станало и така нататък. Може това да означава и че потвърждение, че трети човек се е намесил в тази връзка и се е разбил. Виждам, че това е карма. Изключително тежка ситуация. Значи тук се намесват висшите сили, защото може да има хора, които са се поболяли, направо са пред... Това е картата на смъртта. Хора, които направо са стигнали до болестно състояние. След развръзката на тези отношения. Измамени, тъжни, много зле. Много зле са тук нещата. По съдба, по карма. Вариант номер 2, много тежка ситуация. Чак мен ме заболя сърцето. Какво сега тук иска да ви кажат картите, висшите сили? Какво... Айде да видим какъв отговор ще ви дадат на това, което вие сте си задали като въпрос. Вариант номер 2. Какво иска да ви кажат тук висшите сили? Какво ще стане? Какво ще се развие? Какво предстои, може би? Не знам. Нека да видим тази тежка ситуация при вас, при вариант номер 2. Право поболели хора виждам тук. На физическо ниво чака отишло. Това не трябва така. Да. Продължават да се падат гадни карти. Човек, който не може да преодолее тази връзка, тези отношения. Все още в тази енергия. Учелник, затворил се човек. Човек, който може би се е опитал, направил някакво решение, избор да загърби тази болка, но не може. Тук не мога да разгранича за мъжка енергия ли стана въпрос или за женска. Просто усещам ситуацията и енергията, но не мога да разгранича мъжко или женско, за мъжете ли стана въпрос или за жените. Не мога. При някой от вас може да имате и деца, ето Иерофанта се пада. Но тук висшия жрец ви казва спри се. Спри се, защото нещата ще отидат много по-зле. Просто се спри. И помисли за себе си, вземи и направи някакъв избор. Ако трябва, отиди на друго място, премести се в друг град. Да. Ето тройната конфигурация. Кралица меча, крал пентакли,
императрицата и пащи на жезли. Както казах, тук може да има и деца пред тази императрица. Трансформацията пак излезе и звездата. Но тук наистина определено има семейство, което се е разбило. Което просто е било някакси прекрасно и изведнъж буф. Сега тази карта на трансформацията на смъртта ме набива на друг вид по-негативна енергия, но не искам да я говоря. Просто аз така не говоря. Когато я видя тази карта и ми се усети, че е нещо повече от трансформация. Нали? Не искам да го говоря това. Надявам се вие да се подсещате. Ще ви чета в коментари, защото ми е много тежка тази енергия на вариант номер 2. Луната. Да, определено има императрицата в случая с много страхове, майката, майчинска енергия. Казах пак, тук може да има деца. Не знам, едно детенце, защото тук ми излизат две пашове енергия. Меч и чаши. Две ли са или просто една и съща енергия на детенце, раздвоена на две, което може би да плува между различни емоции. То по-агресивно, то по-чувствително и нещо такова. Да, някой се е тръгнал. Тук определено жената си е тръгнала с това дете. Защо? Какво е станало тук? Третия фактор. Я да разгърнем. Може тази жена да не е любовница, а да е някой от семейството. Примерно свекърва. Или сестра, или нещо такова. Или пък тя да има семейство. Чакай да видя. Десятка пентакли. Или от семейството тази жена, която е направила тази бъркотия и разбиване на този крал пентакли и императрица. Или от семейството на един от двамата. Или тя също има семейство. Да, ето я. Тя много остро се е намесила. Вижте сили. Направо чак осъдила. Чак много гадна енергия на тази жена. Това е тази жена. Тя ако може да вземе меча в ръка, ще го вземе и ще почне подред. Ето императора. Намесила се, като е повлияла на императора. Ето. Има тук много намесени и други лица, но на мен силно ми се подчертава тази жена. Не знам коя е, каква е, но тя буквално е разбила това семейство. Наистина, не знам ви от коя страна сте. Нали? Усещам ви, че може би сте от императрицата. Колелото на съдбата. Това се е случило по съдбата пак. Но вижте си ли казва тук, че ще намерите, трябва сила. Огромна сила ви трябва тук. Виж, сила и търпение. И накрая успех ще празнувате. Ще се оправите от това. С крал чаши. Крал чаши, седмица чаши и виждам тук, че се появи на хоризонта някакъв мъж, но много бавно ще дойде в живота ви, да. По рицар пентакли, много бавна енергия. Това месец трябва. Но карайте го полека, по-полека с този нов претендент, който излезе на картата и се задава като потенциален ваш претендент за бъдеще. Така, нека да видим за вариант номер 2. С лошо картите някакъв съвет от висшите сили, висши водачи, някой ваш починал, който иска нещо да ви предаде, защото силно усещам тази енергия направо от сърцето и целият ми стомах ми се така впрегна, не знам как да го кажа, съвсем ме хвана мускулна треска там от напрежение. Много кофти. Какво иска да ви кажа висшите сили? Внимавайте с негативните мисли, защото буквално ще поболеете. Тук всичко при вас е на ментално ниво. Малко сменете начина на мислене, иначе наистина ще получите, ако в момента все още не сте заболяли, ще получите някакво заболяване. Не ви се занимава, но трябва да го правите. Трябва да поработите върху себе си и да имате вяра и доверие в процеса. Колкото и труден да е той. Но не давайте сила на главата, на ума, на мислите.
да надделеят над вас, защото това ще ви се отрази изключително зле. Виждате ли този човек как е... Това е цялата ви енергия. Виждате ли, това са негативните тук отгоре мисли, които ви блокират цялата енергия. Чакри, енергийни центрове, всичко тук е блокаж. Така, това са общи четения, пак казвам. Вземете това, което резонира с вас, може да резонира частично, изцяло или нищо. Ако не е така, пременете на друг мой клип или просто го пуснете и нека да достигне до точните хора този клип. Ето тук пак се намесват, както казах, тук на помощ идват пак прадеди на човека, който в момента не се намира добре. Така ще обясна. Тук ще го оставя, само да кажа. Не слагайте пауза на нещата. Не слагайте пауза на нещата и не се забивайте в някакво безвреме. Някак сте... така се чувствате. Някак сте изцяло блокирани, изцяло гледащи, отвеяни. Отвеяни. Изобщо като в някаква пауза ви намирам. Спряли сте в едно време и ни напред, ни назад. Трябва да оставяте нещата да се тръгват, да текат, да върват, да преминават тези процеси. А вие с този енергиен блокаж, който виждам, и въпреки всичко ще се оправите, ще процъфтите, аз това го виждам. Ще процъфтите. Виждате ли това цвете как излиза от камъните, буквално от нищото? И тази жена колко е разцъфнала, цветна. Ще станете това. Ето, това цвете ще станете. Но просто тук има някаква духовна подкрепа, която иска да ви се даде. Вижте тази жена как е отворила ръцете си нагоре и вижте как енергията тече през нея с лекота. И от това, от тези кабеляци, обвързани енергии, блокирани, става това. Позволете си на светлината на висшите сили да ви лекуват. Имате нужда от духовно енергийно лечение. Трябва да повдигнете тази вибрация. Повтаряйте си Отче наш. Молитвата Отче наш служи за... Да, прекалено много голям стрес има. Просто сте на прага на физическо заболяване. Влошаване на здравето. И се опитва тук по всякакъв начин да ви предупредят. Ето и вие ходите по ръба. Пак като вариант номер 1. Глупак. Карате по ръба. Това ви се казва. Това ви се предупреждава. Променете мислите, дегнете енергията, защото ще стигнете до по-сериозни проблеми лично за вас, за здравето. Ще се възродите. Ще успеете да го укротите този лъв. Тук виждам хора от миналите ви животи. Така, искам да подчертая. Виждам две дечица тук. Какво е това? Защото тази карта е авантюра, но не. Това нещо тук сякаш ще се роди. Какво е това? Да. С тази енергия тук ви се казва пак още един път. Пуснете менталния контрол. Контрола. Мисълта. Управете си мислите, чувства, емоции, най-вече това, което идва от главата ви. И виждате как ще се почувствате. Свободна. Виждате ли го момченцето как свира и как крутява на едно-две животни. И от този разгневен лъв става едно хармонично, един хармоничен човек, бяло облечен, над него бялата светлина. Ето е картата. Ви имате нужда от лечение. Определено, както казах, тук стомаха, сърцето, тези чакри са зле.
тук има блокаж, в главата има блокаж, вижте, цели изцяло искат да ви помогнат с тази светлина, енергийна помощ, бяла енергия, за да може да се оправите. Тук виждам нещо, че сравнявате нещо, хора ли, минала ситуация от сегашна ли ситуация, да приемете нещата като самия живот, като малко по, как да кажа, че дошлата тук е дошла с мисия. Тя идва тук с мисия. Трябва да знаете коя е вашата мисия в живота. Вие не си давате сметка за много неща. Ако направите това отблокиране, ще процъфтите. И ако се дадете сметката за целият блокаж и всичкото лошо, което си правите в момента и ако работите върху него, няма да сте така. Трябва да знаете, че нещата се случват когато му е времето. Малко по малко. Точно в точното време. Това ви казва пак казах, висша сила. Това е ангел-пазител, който е тук при вас. Но има и хора от вашия род. Починали, смисъл прапрадеди, които, както казах, са при вас. Отделно на това имате и ангел-пазител, който е жена. Женска енергия виждам. Сестра, майка, може да не са ваши лично починали, но на вашата майка може нещо такова. Сестра, майка чувам. На вашата майка също, т.е. леля или нещо такова. Жена е женска енергия. Така, това за вариант номер 2. И последния вариант номер 3. Само момент да обърна картите. Всичките ли са обърнати както трябва. Защото не обичам да чета и по принцип не чета. Много рядко чета обърнати карти. Да. Вариант номер 3. Вкарайте тук за момент вашето мини аз и въпроса е нещо, по който ви вълнува, искате да разгърнем енергията. Така. Пак казвам, могат да резонират клипчетата ми с вас изцяло, частично или нищо. Все пак това са общи прочити на енергията и няма как да резонират на 100% с абсолютно всички. За лични прочити на таро карти и на матрицата на живота, моля пишете ми на лично, те се заплащат. Единственото, което не е безплатно, е медиум сеансите при мене. Те са абсолютно безплатни. Там, между другото, се отделя огромно количество енергия, но аз там пари не взимам. За таро консултация и за матрицата на живота, която е вид карта, разбира се, взимам. Пак нещо символично, но взимам. Иначе се получава един дисбаланс на енергията. Така. И оставям винаги телефон за връзка с мене. Моля, пишете ми, не ми звънете. Както много правите, много от вас правят. И в повечето случаи не за друго, просто не мога да ви вдигна. Се съм заета. Чакайте тук, че се обърнаха много карти. Седмица жезли. Няма да я взимам. Така, нека да видим каква е енергията на вариант номер 3, кой ни гледа в момента. Една притеснена майка. Майка, която се отдава на семейството, мога да кажа. Магиозница. Не знам, сега в момент само да почерта енергията. Какъв избор тук сте взели вие? Какво е станало?
Сега, сякаш ми се развиват два сюжета. Вариант номер 3. За едните ще кажа и ще кажа и за другите. Разделя ми се на два филма. Така да го кажа. Паралелни. Така, значи по принцип какво виждам тук при вариант номер 3? Тук става въпрос за едни от вас ще се изиграе последния начин. Виждам някакво разделяне на мъж и жена, които са били семейство, имало даже сватба или някакъв вид обвързване, но виждам децата при вас разделени. Едното дете е при майката, другото дете е при бащата. Отделно от това виждам десятка пентакли, което казва, нали, все едно сякаш сте семейство, но не знам защо ви виждам разделени. Значи тук петица меча, петица жезли. Някой се е намесил във вашите отношения и ви е разделил с този партньор. Някаква жена, руса, се е намесила. Четворка чаши, която страда за нещо, висшата жрица. Висшата жрица заедно с Иерофанта. Някаква жена, която следи този мъж. Следи го далеко сега. Тук от началото ми се казва, че тази жена, която някак си е предизвикала тези неща, първо си помислих, че свекървата, т.е. майката на мъжа. Но после ми се явява като висшата жрица, като тайната жена. Някаква жена, която шпионира от семейството или може би има семейство, или шпионира това семейство, шпионира този мъж. Този мъж си е тръгнал, да, точно така е, тръгнал си е. Аз затова виждам една двойка, която е разделена и всяко едно дете е при единия и при другия. И сте били щастливо семейство, но тук някакъв филм се е развил, този мъж си е тръгнал. Да, определено от намесата на жена, този мъж е съгрешил, ето тук дявола се падна, влюбил се, той поел по друг път. Да. Също така страда и стене за някакъв вид отношения. Може отношения, които са приключили и цяло се опитва да се концентрира върху работата, за да не мисля за тези отношения. Какво тук друго ми се развива? Значи крал на жезли и рицар на чаши. Шестица жезли, което говори за успех и накрая трансформацията. Това тук, какво иска да ми каже това тук? Ще взема другата кода, нещо не го разчитам. Нещо ми е много объркано това. Да видим за какво стана въпрос. Някакъв вид комуникация, някакво решение, някаква кула, която се е случила. И смъртта. Леле Боже, какво е станало тук? Наистина за някой тук два пъти на тази линия ми се показват кулата и смъртта. И кралица на жезли. Не знам някой е приключила ли отношенията, разбрала ли е за приключване на някакви отношения по кралица на жезли, крал на жезли. Чрез трети хора. Значи това тук става въпрос за трети човек, мъжка енергия, рицар на чаши е споделил на тази кралица на жезли за някакви нещо, което е тя разбрала. Дали този мъж се обадил на тази жена по телефона или е писала, което е дошло до кулата и два пъти смъртта се пада. Два пъти смъртта. За някакъв мъж, крал на жезли, който не знам на мероприятие ли е бил, на мероприятие или нещо е бил, защото шестица жезли говори, вижте картата самата, някаква фиеста, някакво празненство, нещо тук е станало. И какво е станало? Какво е станало тук между крал на жезли, шестица жезли и смъртта? Два пъти смърт. Вижте сили. Нещо е станало. Нещо е приключило. Сега, да, някой ви е информирал, рицар на чаши.
Обадил се по телефона на тази жена и е споделил за тази случка, каквото се е случило. Да, за този крал на жезли. Висшата жрица. Така, сега казвам, какво филмите, които ми се въртат в главата. Така, някакъв мъж или представител с мъжка енергия, водна, се е обадил на жена и е казал, че този крал на жезли, нейния любим или каквото и да е, на някакво мероприятие или някакво място, не знам, дискотека, кръщене, сватба, нещо някъде, където са били заедно, и е разкрил някаква тайна. Казал е, че този мъж е флиртувал или е бил с друга жена, при което буквално са се приключили тези отношения до смъртта. За други ще се развие като катастрофа. Казвам го. Някакъв вид катастрофа. Откъдето висшите сили са взели човек. Или вследствие на този акцидент, вид някаква случка, има съд тук. Съдебно дело. Ето, къде беше помня? Да, точно така е, пада ми с Архангел Михаил, не Габриел. Да. Подчертава ми се това. Подчертава ми се тази енергия. Тук има хора с семейства, хора с деца също, които са били. Енергията на една от жената, освен кралица на жезли, е и пентакова енергия, земна енергия, много земна енергия се върти тук в главата. Значи това, така го казвам, такова нещо ми се развъртя, такъв филм, това казвам. Така. И следващите две линии подчертават също, значи магиосника, четворка пентакли, ето е тази кралица жезли, която наистина си е тръгнала, оставила и гледа, следи за този мъж, какво се случва, как се случва. Ето тя се е тръгнала по колесницата и ето тук наистина има трети човек, трета жена замесена в този филм. И пак ми се подава колесницата кола, движение. Не знам, нещо е станало тук по движение. На някакво мероприятие е отишъл този мъж. Какво е станало, на някакво събитие или... Не знам защо казвам думата кола. Кола ми се върти в главата. Не знам. Искам да ми пишете. Трети вариант, искам да ми пишете под коментари или да ми пишете на телефона, да ми разкажете този филм тук, какво в момента аз какъв филм развивам. Десятка пентакли, магиосника, нещо става дума и за пари, някакъв вид манипулация също виждам тук аз по тема пари. Да, шестица пентакли, карма. Някакви тук пари, които не са дадени, не са взети, също така ми говоря. Някой с каперниче не пуска нещо свързано с пари. По десятка жезли, двойка меча, вид блокаж. И не се знае, не виждате какво да правите. Това ви чувства, карта се да се чувствате блокирани. Блокирани сте. Ето това се подчертава от кралица пентакли. Значи този последни трите реда карти, тия, които хвърлих отгоре, са другия филм, който е различен от този тук, който казах. Въпреки, че от едната страна и от другата виждам тройка меч. Това първи ред, който подчертах, е един филм, една история. Тук друг. А за някой може това всичкото да говори една и съща история. Да става дума за вас. Нали, всеки да си го приема, който както да си го тълкува, както се иска. Аз тук се опитвам да разтълкувам абсолютно всичко. Пак казвам, става някаква дума за пари, нещо ви притеснява, имате негативни мисли, са притеснения за какво ще стана с пари, може би с семейство, така нататък, учелник се пада, много сте притеснени. И звездата до вас. Не трябва да сте толкова притеснени, между другото.
Между другото сте хубава жена, но имате малко нужда да си оправите енергия. Мислите, виж какви сте тъмни, черни, това не ви дава покой. Трябва да ги оправите, да позволите така на тази светлина, светла енергия да се помолите на Всевишния за помощ, за да ви пречисти. Звездата е пречистваща енергия. Да, намесени хора, слънцето, има и деца. Пак десятка пентакли, много заплетени семейни отношения, тук също виждам. Голям семейен филм. Много намеса и от хора. Пак приключени някакви отношения. Много голяма манипулация. Магиосника 2 пъти се пада. Много големи манипулативни енергии виждам аз. Дори може и някакъв вид намеса чрез магиосник също виждам аз, на който може да му е плащано, за да върши някакви истории, или жената, която се е разделила с този мъж заради другата, да си мисли, че тази жена е давала някакви пари или нещо такова, също се върти. Голям филм. Голям филм. Така. Да се успокоя малко и ще направя така, ще разделя тук тези карти и тези карти. И ще помоля за трети вариант, който се раздели на още 2-3 филма, за съвет от картите на Ошо. Направо чак се изпотих. Тук е голям филм. Чакам да ми пишете. Направо чувствам се, че гледам се едно, че филма Дързо си красота. Под напрежение. Ако се сещате кой е този филм. Така, съвет от висшите сили за вариант номер 3 и вътре самия вариант номер 3. Тук нещата, които видях с разделеното семейство, където майката е с едно детенце и бащата е с другото, или просто може да е същото дете, но да ходи 3 дена при единия и 5 при другия. Примерно, нещо такова. Изобилие. Промени. И то доста драстични промени ви чакат. Изобилието е при вас. Ако не се чувствате финансово задоволени и проблеми, да знаете, че изобилието ще дойде при вас. Или ако сте в тази енергия, то да знаете, че ще продължава да е така. Прераждане. До такава степен промените при вас ще са готови, че ще се наложи да се природите, да станете изключително изцяло нов човек. Намалете стреса. Също, да, трансформация. Много голяма трансформация. Буквално този период, през който преминавате, ще ви трансформира и вътре в вас, и вънка във вас. Просто ще се... И няма как. Направо жега ми стана. Дайте си сметка кой е добър, кой е двулика лопата с вас и кой не ви мисли доброто, а всъщност се прави на такъв човек. Внимавайте, на много карти това излиза. Не всички приятели са ви приятели, ограничете контактите си. Това го казвам за абсолютно всички. Нямате си на представа хората по какъв начин могат да ви повлияят и за добро, и за лошо. Не си мислете, че всеки, който ви се усмихва, ви е приятел и ви мисли доброто и така нататък. Не е така. Ето, огледалото. Точно за това, което казвах. Това е създаване на един огледален свят. Тук има нещо. Отгърнете мъжката си, женската си енергия. Вижте каква точно, което ви казвам. Виж тези две лица, как все се гледат с любов. А всъщност този мъж, тук това погледното лице и тази жена се гледат с злоба и с омраза. Тук има много хора с маски. Много хора с маски има тук, които се правят на едни, както ви каза, пък са други. Път, очакваме някакъв път, не е лесен и дълъг път. Бъдете по-креативни. Свържете се с природата. Имате нужда от силна енергия. Ето. Трябва да видиш нещата по-навътре от това, което виждаш, да ги усетиш, да ги разбереш. Да разбереш кои хора са с маска, кои хора са истински, кои не, какво ти се говори от тония свят като наставление и помощ, от висшите сили, какво не. Чрез третото си око. Отворете интуицията и духовното във вас, вътре в себе си.
Така, това за единия филм. И сега нека да видим тук за другия филм, който развих, който пак казвам, може да е един и същ. Но аз така интуитивно го разделих на две различни неща, за две различни истории. За хората, които са избрали вариант номер 3, за едните ще е това, за другите ще е това. Съвети тук за тези карти. Падна една карта. Ще прибера. Така. Възможности. Трябва да бъдете по-креативни, да знаете, че имате по-големи възможности. Тук, както казах, не попадайте в копките на ума, на конфликтите. Някакси в главата си създавате някакви негативни конфликти. Отпуснали сте се, затворили сте се в себе си. Не искате някакси да се борите, да сте по-активни, а трябва. Трябва да се доверите. Тук пак казвам, има хора с двойни лица. Някакви възможности. Да си дадете сметка за съществуването на възможности. Да не бъдете скъперници. Пак, както казах, тук се развива и в този вариант нещо, тема свързана с много пари. Вижте тази жена, кралица Пентакли, как се е фанала куфърчето с пентакли и тази как се е прибрала тук златото и скъпоценните неща и сякаш гледа да ни бъде отнето. Не бъдете такива. Тишината ще намерите отговорите. Тук пак се повтаря това, че има хора с двойни лица, които се представят за едни. Ето ги вижте, пък всъщност с други. Трябва да се дадете сметка за кои са и кои не са, направо с цели змии. И тук да съчетаете вашата женска енергия и мъжка енергия, да поработите малко изцяло върху себе си на енергийно ниво. То е най-вече като започнете тук горе от горната чакра. Дават ви се някакво също наставление, но вие... Не, от източника. Да, информация изцяло от източника. За някой може да означава и детенце, забременяване или нещо такова. Може, ако в момента не е, да чуете такава новина и това буквално да ви доведе до кулата. Да знаете. Погледнете, тук имате много голям духовен урок, който да изучавате, който вие не изучавате. И пак казвам, някой духовен водач или ваши близки починали се опитват да ви дадат някакви наставления и да някакви насоки, но не знам вие дали си давате сметка за това или не. Така, това беше от мен, приятели. Надявам се да са ви харесали трите прочита. Ще ви чуя в коментари. Ще ви прочита, извинявам се, в коментари. И така, желая успех наистина на всички, светлина, вяра и до следващия път. Чао, чао!